Благодаря ви. Благодаря на всички, които ме подкрепяте явно или неявно във всяко едно мое щуро начинание. Благодаря и на хората, които постоянно се опитват да ме свалят от облаците на земята, за да ми покажат, че и тук може да е прекрасно. Знайте, че всички вие сте причината да се будя всяка сутрин с изгарящо желание. Вие ми давате стремеж и смисъл. Затова продължавам с пълна сила да ви мотивирам, да ви провокирам да действате и да ви помагам поне за един миг да се откъснете от всички глупости, проблеми и нерви, които ежедневието ви създава постоянно, като ви показвам позитивната страна на живота, тази, която всеки от нас има в изобилие, навсякъде, където се обърне. Woo!